И какво е лошото на плоския данък от 10%? Сега ще ти разкажа. Пускам си ония ден телевизора, попадам на концерта на Българската Коледа, на който патрон е президент и жена му, и тази година ще подкрепят детското здравеопазване. И какво общо има пък детското здравеопазване, говорим? Чакай, сега ще ти разкажа. След което съобщават, че спонсори на събитието са една много голяма наша хранителна верига, която е собственик на друга хранителна верига. Не една, не две, не три, и цели 6 банки. Както и двете най-големи минодобивни компании в държавата. До тук добре, предполагам, че инициативата е била успешна. И сега и аз така си казвам. Най-накрая ще построим болница детска в София. Ще направим 7-8 детски отделения в страната. Ще вземем да ги оборудваме. Концерта свършва, започват новините. И в тях ни съобщават, че са събрани 310 хиляди, са изпратени 310 хиляди СМС-а, от които са събрани над 2 милиона и 800 хиляди лева. И до там. И добре, не? А какво стана с банките, които печелят по 3-4 милиарда годишно? Какво се случва с фирмите, които изнасят златото от България и печелят огромни милиарди? А какво става и с хранителните компании, които също печелят достатъчно много? При положение, че са събрани 3 милиона от нашите СМС-и, аз пращам един, ти пращаш един, той праща един. Те какво са дали? Поне да бяха дали, ако не 300, поне 30 милиона. Но такова нещо няма. Поради тази причина най-добрият вариант е да ги праснем 50% данък, а не сегашните 10, които и ние, и те плащат. Плюс 5% корпоративен. Плюс 5% корпоративен. За да си изкарат парите извън България. Точно така. Да им събереме милиардите и следващата година, когато се организира Българската Коледа, когато кажат от кого е подкрепена и спонсорирана, отговора да бъде от българската държава.